Седем села в община Димитровград бяха без ток, след като пиян шофьор се блъсна в електрически стълб. В едно от селата жителите продължават вече над 18 часа да са без захранване. Австрия въвежда от днес 10-дневна карантина за българи, пристигащи в страната. Откриват зимния сезон в Пампорово, без празненства, но с голям интерес на скиорите. И куклена актриса започна да приготвя обяд за медиците на първа линия в държавната болница в Благоевград. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! Седем села в община Димитровград останаха без ток, след като пиян шофьор се блъсна в електрически стълб. Екипи на електроенергийното дружество часове наред се опитват да отстранят аварията, причинена от инцидента. В повечето села захранването беше възстановено за около час, но село Крум все още е без електричество. Как се е стигнало до инцидента и кога хората там ще имат ток, вижте в репортажа на Цанка Семерджиева. Инцидентът станал около 18 часа с нощи. Микробус се удря в електрически стълб в края на селото. Събаря го и токът в 7 села спира. Шофьорът е прегледан от дошлия на място медицински екип и след това е задържан. Оказал се пиян. 2,45 промила в кръвта е доста висока стойност, но аз този човек го познавам като човек, който не употребява често алкохол. Това може би е бил инцидент. След около час повечето села вече имат ток, но в село Крум остават на тъмно и изкарват трудна нощ. На свеж. И батерия има. Хората тук са свикнали с подобни инциденти. Само преди няколко месеца камион събори друг стълб наблизо. За секунди става аварията. Падне ти ключи или нещо, наведеш се да го вземеш, с едната ръка вратиш и готов. В района има поставени знаци за ограничение на скоростта, но на този етап няма възможност залегнали полицаи. Изискванията са по-големи, не могат да се поставят в момента и затова наблегнахме на пътната сигнализация. Заради липсата на електричество село Крум остава и без вода, тъй като помпите не работят. 2 тона канабис, деклариран в транспортните документи като растителен отпадък, задържаха митничари на Дунав мост 2 при Видин. Контрабандната стока е открита в товарен автомобил на излизане от страната. Задържани са водачът и пътуващият с него, които са български граждани. По прогнозни цени, контрабандната стока е за над 2 милиона лева. Предстоят експертизи, които да установят и точното количество. Обаче при физическия контрол на стоката се установява, че това не е отпадък, а са цели растения, заедно с съцветията и листата, конопени растения, които вече не могат да се движат свободно по този начин. Иззет е товарът, иззето е моторното превозно средство, а събраните материали са докладвани на окръжна прокуратура Видин, водачът е български гражданин, пътуващ с него още едно лице, което също е български гражданин. Същите в рамките на деня ще им бъде повдигнато обвинение за контрабанда и изготвено искане до окръжен съд Видин за вземане на най-тежката мярка – задържане под стража. Продължава разследването на въоръжения грабеж на инкасо автомобил в Перник. Работи се по всички възможни версии, включително и за замесен вътрешен човек. По непотвърдена информация са откраднати 1 милион лева. Смята се, че извършителите са били 4-ма. Все още не е ясно с какво са били въоръжени. Двамата охранители на инкасото не са пострадали сериозно. Нападателите са се оттеглили от местопрестъплението с джип, който все още не е открит. По оценка на разследващите, те действали изключително професионално. Никой от работещите в съседния магазин не е чул нищо. В района има 3 охранителни камери, но нито една от тях не е записала обира. За вакцинацията срещу COVID-19 се обявиха пулмологът Александър Симичийски и председателят на Българския фармацевтичен съюз Асена Сербезова в предаването «Денят започва» с Георги Любенов. Според тях липсата на разяснителна кампания, липсва разяснителна кампания и затова хората са толкова полярни в позициите си относно вакцинирането.
Експертите са на мнение, че за сега нещата около ваксините не са обяснени достатъчно и на достъпен език. Категорични са, че това е нужно на много голям процент от обществото, за да приеме вакцинацията без притеснения. Липсата на информация, тази тайнственост около договорите между Европейската комисия и фармацевтичните компании, може би трябваше да бъде обяснено на хората защо се правят тези договори, за да може фармацевтичните компании да получат гаранции, че те могат да разширят производствените си мощности още на този ранен етап в разработването на ваксините. По отношение на вакцинацията са категорични, че тя е уникален шанс да се прекрати пандемичния процес. Казват, че досега няма вирус в историята на човечеството, който сам да е изчезнал. Когато градиме групов имунитет или стаден имунитет, тъй наречения, единственият начин да го градим е с ваксина. Няма друг начин той да се гради. Естественото боледуване не е начин за градене на имунитет. Специалистите очакват с интерес листовките с характеристиките на ваксините. Не могат да определят дали има по-добра или по-лоша ваксина срещу COVID-19. Казват, че нито една от тях не вкарва частици вирус и няма да доведе до генни промени в организмите ни. РНК, ако мога да се израза така по-достъпно, в тези ваксини са генетични инструкции, които казват какво да произведем. Но те в никакъв случай не се вплитат в структурата на нашето ДНК. Председателят на фармацевтичния съюз определи като отговорно поведението на здравния министър да спре износа на лекарства срещу COVID-19 до края на месец януари до година. Ново огнище на коронавирус в социален дом в Хасковска област. Заразени са 37 души от дома за възрастни хора с психически разстройства в Тополовградското село Радовец. 1739 са новите случаи на заразени, отчита единният информационен портал днес при направени 6190 PCR теста. Това означава, че 28% от тях са положителни, което е лек спад спрямо предишните дни. Излекуваните през последните 24 часа са 2894. За пореден ден те са повече от новозаразените. Починалите за деня са 157 души. 8 души загинаха при пожар в интензивното COVID-отделение в частна болница в турската провинция Газиантеп. 11 пациенти са с по-леки наранявания и са настанени за лечение в близки и болнични заведения. Огънят тръгва заради неизправност в апаратурата, с помощта на която болните получават кислород. Италия е поредната държава в Европа, която ще посрещне празниците под карантина, а Швеция сменя подхода си към пандемията и въвежда по-строги мерки. Италия налага пълна карантина за коледно-новогодишните празници. Цялата страна ще бъде обявена за червена зона. Всички търговски обекти, с изключение на тези, които продават хранителни продукти, остават затворени. Заведенията също няма да работят. Италианците ще могат да пътуват само за работа или ако им се налага с медицинска грижа. Не е лесно решение. Болезнено е да затегнем още повече мерките заради наближаващите празници. Но се налага, за да се опазим и да се надяваме на възстановяване през януари. Това е третата карантина в страната от началото на годината. Смъртността в Италия вследствие на коронавируса е най-висока в Европа. 11 дни след втората пълна карантина, Австрия се подготвя за третата. Решихме да прекараме Коледа по план, но да затегнем мерките от 26 декември, за да можем да намалим случаите колкото е възможно. Целта е за период от 7 дни случаите да са под 100. След това залагаме на масово тестване, докато вакцинирането набере скорост. Строгите правила ще действат от 26 декември до 18 януари. Ако пандемичната крива върви надолу, тогава ще отворят всички търговски обекти, учебните заведения, театрите и музеите. Между 15 и 17 януари е планирано мащабно масово тестване. Хората, които се включат в него, ще бъдат освободени от карантина на 18 януари. Възможно е онези, които не са участвали, да останат по домовете си до 24. До януари са в сила частичните карантини в Германия и Нидерландия. Швеция препоръча носенето на маски в обществения транспорт, намали броя на хората, които могат да се събират на едно място от 8 на 4 и забрани сервирането на алкохол след 20 часа. Мерките в страната бяха сред най-леките, но през последните дни се наблюдава рязък скок на новозаразени. Поредният политически лидер с доказан COVID-19 е словашкият премиер Игор Матович. Австрия въвежда 10-дневна карантина за пристигащите от България от днес. При влизане в страната българските граждани ще трябва да попълнят декларация и да опишат къде ще прекарат карантината. Те ще могат да се освободят от нея най-рано на петия ден, като представят отрицателен PCR или антигенен тест. Карантината не важи за граждани, които пристигат в Австрия по медицински или служебни причини. При влизане в страната те трябва да представят негативен COVID-тест не по-стар от 72 часа.
А Американската агенция по храните и лекарствата одобри използването на ваксината на Модерна. Това е вторият препарат след този на Pfizer BioNTech, който ще се използва в Съединените щати. Решението за препарата е взето единодушно от членовете на агенцията. Те са категорични, че ползите от него значително надвишават потенциалните вреди. Според регулатора, ваксината е сигурна и има ефикасност 94%. Вашингтон планира да купи 200 милиона дози от препарата, като първите 6 милиона вече са готови за транспортиране. Ваксината на Модерна се съхранява при температура минус 20 градуса, докато тази на Pfizer BioNTech е при минус 75. Съединените щати е страната с най-много заразени и най-много починали от COVID. Другата седмица с ваксината на Pfizer ще бъде имунизиран избраният за президент на страната Джо Байден и съпругата му Джил. Прозрачният процес, по който беше оценена ваксината на Модерна, трябва да убеди хората, че препаратът отговаря на високите ни стандарти за качество, безопасност и ефективност. Даването на разрешение за използване е базирано само и единствено на научни и емпирични данни. 48 часа. Толкова останаха на Брюксел и Лондон, за да постигнат споразумение за бъдещите търговски отношения след Брекзит. Риболовът се оказа крайъгълният камък в разговорите между двете страни. Става дума за достъпа до британските води на европейските риболовни кораби и какво количество британски рибни продукти ще стигнат до общия пазар. Според британския премьер Борис Джонсън, различията все още са значителни. От Брюксел казаха, че няма да позволят да бъдат притискани, да подпишат нещо, с което не са съгласни. Ако споразумение не бъде постигнато от 1 януари 2020 година, Великобритания и Европейският съюз ще разчитат на правилата на Световната търговска организация за регулиране на вноса и износа между двете страни. У нас откриват зимния сезон в Пампорово без тържества заради епидемичната обстановка, но с надежда за достатъчно скиори, които да спасят сезона. Има ли вече ентусиасти по пистите и какви са мерките за безопасност в курорта, ще ни каже Величка Петкова. Добър ден! Добър ден! Пистите на Слънчево Пампорово, тук под връх Снежанка, има достатъчно сняг, отворени са 6 писти и съоръженията работят. Както може да видите и зад мен, Пладенец е пълен. Най-нетърпеливи скиори правиха по няколко пускания. Тук има и много семейства с малки деца. Сезон тира при необичайни условия, пандемия от коронавирус и строги противоепидемични мерки. Те са навсякъде. Навсякъде има дезинфектанти. Напомняне за отстояние от 2 метра. Прегради в хотелите, на рецепциите, на някои места. Даже има апарати за мерене температурата на гостите. Какви са очакванията от този зимен сезон? Вижте в репортажа. С 6 отворени писти и стриктни противоепидемични мерки Пампорово стартира зимния сезон. За да се гарантира по-голяма безопасност на туристите, част от услугите са дигитализирани. Така, например, резервациите и покупката на лифт карти и ски пакети вече могат да се правят чрез онлайн платформа. Човек, закупувайки си лифт карта, получава QR-код, който QR-код се сканира на устройството за възпроизвежда на лифт карта и той може да я получи абсолютно безконтактно. Специални правила има и в ски гардеробите. Нашия ски гардероб е много широк, просторен. Могат да се услужат до 10 човека, като един от друг разстоянието се спазва от 2 метра. Плюс това имат дезинфектанти при влизане. Всичко се дезинфекцира на определен график през 2 часа. До 27 декември лифт картите са на по-ниски цени. Дневната струва 52 лева за възрастен и 31 лева за дете. Първите скиори вече са на пистите. Супер са. Много добре са подготвени. Много се радвам, честно да ви кажа, от една седмица се вълнувам, откакто излезе, че на 19 ще отварят. От Благоевград чак идваме, така че се надяваме да покараме ски днес. Общо взето за обстоятелството, които са в момента, мисля, че е много добре. Доволни сме от обстановката, от всичко. Този сезон Пампорово ще разчита основно на българските туристи. Тази година въведохме една нова възрастова група с по-ниска цена. Тя ще бъде за младежи до 18 ненавършени години, с която целиме да мотивираме повече семействата с по-големи деца. За сега очакванията са ски зоната да е пълна с туристи, основно през уикендите. Тук пистите продължават да се е пълна с хора и да...
да е знак за добър сезон. Това е от тук, колеги. Благодарим ти, Величка Петкова, за старта на сезона в Пампорово. А сега за времето през почивните дни. Очевидно ще е мъгливо, но какво още ще научим от Павлета Терзийска. Здравей! Добър ден! Да, точно така. И днес и в близките дни ще се задържи облачно и с намалена видимост в почти цялата страна, с изключение на планините, където е слънчево и определено по-топло от обичайното. С температури днес са в курортите от 4 до 8 градуса. И за сравнение, в Кюстендил, където е мъгливо, температурата е отрицателна, около минус 2 градуса. Още подробности за времето след малко в прогнозата. Благодарим ти, очакваме те да след емисията. И сега към Благоевград, където помагат на медиците на първа линия в държавната болница в града. Куклена актриса реши да помага на заведение за бързо хранене, да приготвя топъл обяд и за медиците, които работят в COVID-отделенията. Освен на лекарите, безплатна храна се предлага и на хора в нужда. Гергана Кирякова е куклена актриса по професия. Заради COVID-пандемията обаче почти няма ангажименти с театрални постановки. Затова и в момента помага в заведението за хранене на родителите си. Работейки там, решава, че част от приготвената храна може да се достави и за медиците в местната болница, които от месеци лекуват пациенти с коронавирус. Знам, че с един обяд няма да нахраним всички доктори, но просто да знаят, че не са сами, че това е един вид, един жест, една прегръдка към вас, към всички вас, които се грижите за COVID-болните. Много ви благодаря. В инициативата на Гергана се включват все повече жители на Благоевград. Започнаха да идват хора, които казват, ето и от мен някакви пари, и решихме да правим по-богат обяд, нещо, което медиците повече им харесва. Имаме кутия за хора, които искат да дарят по-малки суми. А които ще се отварят, примерно на десетина там дни ще отварям кутията, ще видя с какво разполагам и ще храним повече отделения. Освен за медицински персонал, заведението за бързо хранене осигурява безплатна храна и на хора в нужда. По време на пандемията и карантините, ходенето на кино се оказа истинско събитие. Затова в филипинската столица Манила са измислили безопасен вариант за киноманите. Кино на открито в класическа венецианска гондола. Изградената преди време атракция с плавателни канали се оказа подходяща зала. На ден има по две прожекции, а на всяка от тях присъстват най-много 10 души. Прожектират се предимно романтични филми в тон с наближаващите празници и с факта, че в гондолите обикновено се возят влюбени двойки. А заради капризите на времето, понякога към обстановката се добавя и шумът на падащия дъжд. Тази година Православната църква почита паметта на свети Игнатий днес, а не както обичайно на 20 декември. По канон, когато празникът се падне в неделя, църковната служба се измества предишния ден. Така че днес, на Игнажден, внимавайте кой първи влиза в дома ви. Полазникът ще предскаже късмета ви през новата година. Следете още новини на нашия сайт bntnews.bg, на мобилното ни приложение. Хубави и спокойни почивни дни!